Здравейте! Аз съм Александър Янков. Днес ще ви предам урок за минералите, какво трябва да знаем за тях и как да ги различим от останалите камъни на Земята. Минералите се разделят на различни видове спрямо техния химичен състав и кристална структура, и затова всеки от тях си има име. Броят на различните видове минерали е около 5200. В природата минералите са разпространени предимно с неправилна форма. Много са редки запазилите пространствената си геометрична кристална форма. Определянето на химичния състав и кристалната структура на даден минерал изисква специално оборудване. Обикновено, първото, което се забелязва в един камък, е цветът му. Някои минерали лесно се разпознават по цвят, защото винаги са в един и същ цвят в природата. Обаче, химическите примеси могат да променят цвета на минерала без да променят свойствата му. Чували ли сте за аметиста, опушения или розовия кварц? Това всъщност са разновидности на кварца. В най-чистата си форма кварцът е прозрачен и ясен като стъкло. Когато в него има следи от желязо, става виолетов, превръща се в аметист. Примеси от манган го правят розов, а при изложение на радиация става кафяв, което е така наречения опушен кварц. Химичният състав и кристалната структура определят физичните свойства на минерала. Спрямо тях също може да бъде определен вида на камъка. В коментарите можете да видите списък със свойствата на минералите. С твърдостта на минералите също можем да характеризираме камъни. Скалата за твърдостта на минералите е предложена от германския минералог Фридрих Смолс. Скалата съдържа 10 степени в съответствие на 10 известни минерали. Първата степен съответства на най-мекия от тях – талк, и 10-тият, разбира се, съответства на най-твърдия – диамант. Сега можете да видите скалата. За да използвате скалата на Мос, опитайте да отраскате повърхността на неизвестен минерал с минерал от скалата. Например, ако не може да бъде отраскан от фелдшпат, който е номер 6, но се драска от кварц, номер 7, значи на скалата минерал ще се намира между 6 и 7. Ако не разполагате с минерали от скалата, то можете да използвате обикновени предмети. Можете да видите таблицата с обикновени предмети и тяхната твърдост. Най-добрите находища в България се крият в планината Родопите и най-вече в родопския град Маджарово. Това беше за този урок. Ако желаете втори урок за минералите, в който да научите още нови неща, то просто се абонирайте за този канал. Благодаря ви, че гледахте. Довиждане!